Днес смятам да направя втория видео. И това е втора част на линк в описанието за видеото. Иван ми остави и да ми пука. Да. И, Иване, ако гледаш този клип, просто знай, да ми пука, ако просто кажеш на ум. Ето това. Днес просто няма да си играя с гушето. Днес няма да се вижда, няма да го купя пинбозла и няма да играем на него. Така ли, Иванка? Не знаеш, просто ми пука. Исках просто да ти покажа финтове, както ти искаше. Да ти покажа ракиямен и така нататък. Но, щом смяташ, че един би бъзъл и просто това, че ме лъжиш, ще да ти обясня, защото много си прав. За това ще се случи за теб. Ако просто не дадеш бимбузла, просто не дойдеш в сряда, каквото и да трябва да случи, каквото и да ме излъжиш, не ми се тая. А че лъжиш, така че няма нужда. Да, Иване, пак повтарям, ако гледаш видеото, не мисли, че ще ти се моля. Да, и друго. Пуха, дали ще дойдеш? Искам просто от понеделник до четвъртък, както беше казал, ще съм тук. Сега казваш сряда и после става само един ден. Така че сряда вечерта, четвъртък, всъщност по-скоро мисля вече да не съм ти приятел. Но ако не се видим тази седмица, просто за сега вече никога няма да ти бъда приятел и няма да ти проговоря. Знай, ако някой път, ако станем неприятели и ти проговоря това, защото просто ми е скучно и няма с кой да излезна. Както в повечето случаи, когато всички са на море, всички са на предна и така нататък. Да. Сега вече обърната към хората, които гледат. Ако ви дразни някой, както мене, просто не му обръщайте внимание. Да. Така. Няма го. За теб. Да. Друго. За мен няма. Но какво да се прави? Такъв живот. И за тебе няма и за мене няма Просто, ако ще се лъжем, аз ако почнем да лъжем, просто няма да ти е хубаво. Защото сега аз искам да си игра с теб. Ти някой път ще поискаш да си играеш с мен, но аз просто ще ти кажа. И така че, Иване, пак повтарям, ако гледаш видеото, ако не дойде в сряда и не се видим за повече от 1, 2, 3, 4, 5 часа тази седмица, просто бъди сигурен, няма повече за мен и за... Да. И друго. Също така, мене. Факт е, че всичките клипове, които правя за теб, бъди сигурен, тези няма да бъдат изтрити и хората ще разберат, че ме изоставяш. Да, също, пак повтарям, ако искаш да гледаш видеото, ако не си го гледал, ето ти линк в описанието. Погледни видеото и просто помисли малко. Ще продължаваш ли да лъжеш, ще се виждаме ли тази седмица или не, или искаш ли приятел? Или просто да кажем всички, които са мои приятели, да им кажа просто да не станат твои приятели. И така че, Ванка, аз писал мен да ме лъжиш. Аз съм отмъстителното човек, което можеш да видиш. Да, и също пак повтарям, не ми пука дали ти ще си ми приятел или не. На мен ми е се тая, Ване. Просто нямам с кой да си играя. И да, сега точно ми се играя с теб. И не само защото ми е скучно, ами защото мислят те за приятел. Но ако не се случат нещата, знай. Хора, надявам се ключето да ви е харесало. Иван, надявам се на тебе да не ти харесва. И знай, ако не се случат нещата, просто такива видеа ще продължават да ги има. И то много по-често. Надявам се ключето да ви е харесало. Абонирайте се, харесайте видеото. Това беше всичко от мен за сега.